Здравейте, добър ден, добър ден. Сега преди малко ставам и реших да направя едно клипче за новото монстърче за Homunculus и да кажем, да си кажа моето мнение за скиловете му. Тук си е първия му скил нормалния, значи това е където го подсилват. Се подсилва и после избирате горния или долния път за огнения. Иначе първия скил какво прави? Значи удря по врага, по опонента и вкарва Continuous Damage за един ход с 50% шанс. Като се дигнат скиловете, се дига само демиджа, не се дига шанса за да се вкарва Continuous. Така, като следващия скил, горния път е напада врага, вкарва демиджа, Continuous Damage 50% шанс и демиджа се увеличава според скоростта, според спида, според скоростта на монстъра. И тук също се Harmful ефект се дига с 15%. Значи тук що реших, че не ми се занимава толкова дълго и на широко да се обяснявам, ще по-набързо. Значи горния път според мен, вие може самички си прочетете скиловете, ще кажа моето мнение общо дето какво е. Според мен горния път Defense. Според мен горния път е за такива DPS за арена, за гилд битки. Доста сериозен DPS. Долния път, според мен, е за... Значи тия последните скила, значи атакува. Така. Това примерно с всеки един, колкото повече негативни ефекти. Колкото повече негативни ефекти има, толкова по-голям демидж карва. Значи за райд петица за боса е супер. Тук имаше някъде брандинг. Его е, да. И брандинг ефект слага на боса. И на колко хода става? На 4 хода, като се дигне скила на макс, става на 2 хода брандинг ефект. Което е супер яко. Но аз ще фокусирам върху този синя. Значи, защото за всичко друго имам за Дракона, за Giants, за Некро имам за райд петица. Бия Trial of Ascension нормал на автоматик от 1 до 100. Обаче за съжаление, което още не съм направил е това хард. Там съм стигнал този месец до 80 и днес по някое време трябва да го мъча да го победа. И то ще ми свърши страхотна работа. Знамето. Напада всички и ги замразява за един ход. Това е горния. Долния беше то, който ми харесваше. Напада всички, вкарва Continuous Damage за 2 хода, 2 Continuous и по един Continuous Damage за всеки негативен ефект, който имат с 50% шанс. Това е доста добре. То път какво е другото? Сваля атак бара. 2 пъти сваляне на атак бара и Continuous Damage. Супер! Това ще го направя. И въпросът е кога ще го направя? Сега ще го направя. Пау! Кой не е спал? Може би съм аз. Значи имаше му... Може да слагам такива знаци. Айде, честито, Минки. Смешно има, защото който няма верат си го прави сам. Окей, пича, и това е. Исках просто да го крафна. Чайте да го видим в монстерите. Его на скиловете са си скилове.
И тук могат да се ресеткат. Значи, започвате с скиловете. Да ви покажа на това, което предсказах, точно така стана. Тук, значи, първия скил, като изберете, като го дигнете, такъв елемент ви става човечето. Обаче деца, натискаме да го дигаме, нема бате. Всички тия неща ви трябват. И за първия скил са толкова, а вижте колко са за последния, толкова и аз го искам. 1700. 1700. Значи да си го направиш е лесно, но да го дигнеш тук до последното, няма да стане с лекота. Извинявам се за административната работа, ама трябва да го... грешка. Да. Fire ли ми липсваше? Не, да, Fire е един такъв Fire. Кой не е спал, прави го, ауейква го, яре чисти поминки. Само се върна пак да фарма руни. Това е смисъл, то докато го направя да е на макс скилове, направен за този хард. Ще ви го покажа, но сигурно поне 2 месеца ще няма. И така. Верат, моя Верат. Не знам дали се казва така Верат, дали само не се наприхна глупак. Айде. Верат, да, същия, точно то. Същия дракон син, само че няма да е дракон. Още ли на мен ми се смеят? Добре, има много гъза Верат. Добре, пичай. Оставам ви, айде. От мен е лека и... чайте бе, бях решил, мога да крафтим една руна, ако имаме. За да ви покажа, ако имам материали, да. Вариант. Не. Опа. Мога ли да крафта нещо или не мога? Исках просто да ви покажа, че това не е бате, това и за мен не е даже. Крафтането на руни. Дори да имаш материалите. Значи 100 пъти по-добре да си фармиш дънджени, дори на нивото, на което съм аз. Защото прекалено много се влагат. Гледах в YouTube един... Да, нямам за руни. Я да видим от тия новите. Не, нямам. Гледах в YouTube един направи няколко руни, това толкова много материали отиват и все едно му се паднаха, все едно при 4 ръна в дракона. Абсолютно нищо не му се падна. Така че следващото клипче ще е живот и здраве. Днес по някое време след обеда да покажа за HOH, за новия Хох. Той идва. Кога идва? Идва... Къде се е скрил Елия? Се обади се едно мечу. След 7 минути, да, тъмън на време всичко си направих. След 7 минути, може би след час ще кача още един клип. Или след 2, зависи кога си намеря правилния отбор за да победа HOH. От мен е лек ден за сега и ще се видим по-натам.